да се реши тази задача. Преди да решим тази задача, трябва добре да знаем приоритетът на операциите. Първо, действие в скоби. Второ, квадратен корен. Трето, умножение и деление. Четвърто, събиране и изваждане. Ако операциите са с равен приоритет, започвам от ляво надясно. Започвам с решението на задачата. Първо в числителя. Изпълнявам действието в скобите. Имам 36 делено на 3 по 2. В знаменателя първо се изпълнява умножение. 2 плюс 4. В числителя започвам с действието от ляво надясно. 36 делено на 3 е 12. Имаме 12 по 2. В знаменателя имаме 6. Което е равно на 24 върху 6, равно на 4.